И така, твой ден продължава. Иван Таков е тук при мен, кандидат за общински съветник на местната коалиция БСП за България. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Имате натрупан стаж като общински съветник. Близо 10 години, поправете ме ако греша. Даже може и да са повече. Не, по-малко. По-малко. 8 години, 8 години. Но достатъчно. Близо 10 години, значи съм била относително права. А защо продължавате да искате да бъдете част от местното самоуправление? Ще ви кажа. През тези 8 години и аз и групата общински съветници от БСП сме имали изключително много идеи и политики, които сме се опитвали да реализираме. Но поради упорството на управляващите и съвсем различната философия за управление на столична община от тяхна страна, те са останали нереализирани. Затова се надявам тези избори най-накрая да променят това 33-годишно дясно управление на София и ние да имаме шанс да реализираме нашите идеи. Казвате ли, че наистина за близо 10 години на практика по никакъв начин БСП не е могла да прокара своите идеи да работи за гражданите? Защото ако казвате това, е доста обезкуражаващо за всички гласуващи, независимо дали за БСП или някоя друга партия. Въобще не казах това. Добре. Напротив, говоря за политики, за общи политики. Например, от 10 години настояваме комуналните услуги, всичките да бъдат върнати обратно в столична община. Буклука, водата, дори ремонтите. Помните, едно време имаше БКС-та. Това щеше да реши изключително много проблеми на столичани. Говоря за големите теми. Ние сме участвали, сме реализирали изключително много проекти, като детски градини, училища, басейни, които е трябвало да бъдат направени, спортни площадки, игрища. Винаги сме участвали, помагали сме, предлагали сме и сме реализирали изключително много неща. И сте подкрепили, навярно, такива предложения? Разбира се, че сме подкрепили всичко, каквото е било разумно и добре за града, сме подкрепили и по наши предложения много такива проекти са се случили. Ето, например, в момента от юли месец едно наше дългогодишно обещание към гражданите на Младост, към жителите на Младост за спортна зала, многофункционална, най-накрая беше реализирано като финансиране и предстои да се изгради такава зала. Така че въобще не казвам, че наши идеи не са да се случили. Говоря за като политики, като философия на управление, че това все още не сме успели да реализираме. Защо обаче ви задавам така въпроса? Защото в момента, и не само в рамките на тази кампания и предишните кампании, и съм убедена, че тук ще се съгласите с мен, всеки един кандидат за кмет, като един от основните проблеми, не най-основния, но един от основните, посочва детските градини. Вие сте близо 10 години общински съветник и със сигурност познавате до болка, би следвало да познавате до болка този проблем, както всеки един друг общински съветник от другите формации. И се питам, защо този проблем не е решен до момента? Това са 10 000 деца, които нямат място в детската градина, а всички кандидат кметове в момента казват едва ли не, штракват с пръсти, утре имаме детски градини и всичко е точно за нашите деца. Вижте, направо ви казвам, липса на воля от страна на столична община да реши този проблем. Може ли да го промени това нещо, обаче общинския съвет? Не общинския съвет, това е съвкупност от действия на районни кметове, на кмет на столична община и на общинския съвет, разбира се, защото необходимите средства трябва да бъдат заложени в този бюджет. Но не е само въпроса до средствата. Въпросът е, че трябва да се намерят специалисти, учители, които да работят в детските градини и ясли. Как ще привлечеш такива хора, например, ако нямаш нещо толкова елементарно като жилищна политика в столична община, за която се борим от 10 години? Стига се до някъде да се промени наредбата, ние сме дали предложение. Жилищна политика имате предвид общинските жилища? Общинските жилища, нали идеята е да може да привлечеме хора, защото все пак тези специалисти в детските градини и яслите, ако няма налични в момента в София, може да се търсят от други градове. Но за да може вие да казвате, че проблема не са само едни материал, не е материалната база, но имаме основен проблем с кадрите. И финансиране има. Спомним си още в далечната 2013 година, имаше един голям инфраструктурен обект на булевард България за кръстовище на две нива и така нататък. Това кръстовище 3 години го търкаляха в капиталовата програма. Всяка година не се реализираше, обясняваха, че имало обективни причини. Давам го просто като пример. Тоест, мисля, че беше от порядъка на 30-40 милиона, нещо такова беше предвидено. Призовавах Фандъкова всяка година. Няма да се случи и тази година. Видно е, че не сте до никъде.
тези средства ги отделете, с тях може спокойно да направите 10 детски градини, вместо да се мъчите откъде, от държавата да искате пари и така нататък. Затова казвам, много е важно как се разпределят средствата в бюджет. Като ви говорят, че няма пари, това не е вярно. И е видно от, примерно, хванете последните 10 бюджета назад, касовото им изпълнение, и ще видите, че от капиталовата програма остават стотици милиони нереализирани всяка година. Веднага давам пример, за да не сме голословни. За 22-а година са останали 200 милиона от капиталовата програма. Какво се случва с тях, като останат? Част от тях се прехвърлят за следващата година. За Тоест съжаление, не се губят на 100%? Някои се губят. Ето, например, финансирането по европейското за RDF инсталацията, 160 милиона лева бяха загубени безвъзвратно. По същия начин, 300 милиона приблизително за канализацията на София бяха загубени безвъзвратно, защото не бяха защитени от Столична община. Те прехвърлят отговорността на правителство и така нататък. Въпросът е, че не си свършиха работата и сега една голяма част от София ще продължи да седи в 19 век без канализация. Затова казвам, решаването на проблема с детските градини е въпрос наистина на желание и на целенасочена политика. Не е толкова сложно. Разбрах ви. Обаче, понеже влизаме вече, говорейки в още теми, до които се надявам да имаме време да стигнем. Да, искам да изчистим това, което ви попитах. Не случайно позиционирах Общинския съвет, защото искам да изчистим момента, в който гражданинът се чуди. Сега ни обещават едни неща. Обещават ни го и кандидати за общински съветници. Но в крайна сметка местното самоуправление, той не е само кмета, а е Общинския съвет. Докъде може да... Докъде може да стигне Общинския съвет, за да разреши проблема с детските градини? Доколко той има юрисдикцията, компетенциите, не точно компетенциите, а правомощията, хайде така да го кажа, за да решава този въпрос? Бюджета на Столична община се гласува все пак от Общинския съвет. Общинския съвет може да, ако има желание, да промени всичко в бюджета. Да, Общинския съвет няма правомощията да каже, тук ще има детска градина, защото това зависи от кмета и от районния кмет, но разбира се, общински съветници могат да предлагат. Стига да има нормално мнозинство, което да има желание, всеки общински съветник може да предложи на този терен да бъде изградена детска градина. Разбира се, администрацията на районния кмет или на кмета на Столична община трябва да изготви план сметката, количествено-стойност на сметка, да се разработи, да се види през главния архитект дали е подходящ този терен. Те са свързани нещата, но това не значи, средствата... че не може да има инициатива. Инициатива може да има, но всичко извън средствата, които Общинския съвет на практика гласува, е вече в полето на кмета и районния кмет. Да, но Общинския съвет може да изработва политики, може да задължава кмета. Така че не е като да не може да помага, да съдейства, значи, и дори да поеме инициатива. Общинския съвет до момента не е бил достатъчно ефективен, може би. Напълно съм съгласен. За това говоря от години. И за това нашите предложения, като всяка година, ние имаме алтернативен бюджет, който внасяме в Столична община с бюджета на кмета. Нито едно предложение до сега не е било прието от нашите. Аз поне участвам в този процес 8-10 години. Нито едно предложение не е било прието. Не, че са лоши нашите предложения, просто от някакъв чист егоизъм. Да, ние имаме коренно различна философия при изготвянето на бюджет. Бяхме се разбрали бюджета и особено капиталовата програма, защото никога не се изпълнява. Аз ви казах за какви суми става въпрос всяка година, които остават неизразходвани. Затова ние призовавахме поне капиталовата програма с тези обекти да минава и през ресорните комисии на Общинския съвет, защото и съветниците комуникират ежедневно с районните кметове и има какво да кажат по този въпрос. Слушах ви в не вас лично само, и вас слушах, и другите ви колеги, водачи на листи, в дебата в Здравей България при Виктор Николаев и Мира Иванова. Да ви кажа, не знам на зрителите какво стана ясно, като във всеки дебат наистина се получи говорилния в един момент. Обаче искам да ви попитам, какво вашето усещане, ще озреят ли и политиката вътре в местната власт, за да работите заедно? Защото може би това е ключът да има работещ общински съвет, а не да правим с вас сега равносметката след близо 10 години натрупан стаж в местното самоуправление, че не до там винаги Общинския съвет е бил ефективен. Много сте права, но като в последните 15 години ГЕРБ
имат почти винаги пълно мнозинство или с някои от присъдружните им партии. През годините са били Синя коалиция, Реформаторски блок, сега на Патриоти за София. На местно ниво това значение ли е, между другото? От изключително голямо значение, защото те винаги формират едно мнозинство. Винаги съм си мислила, че може би са по-диалогични. Както виждате, към лица. Предложенията на опозицията не са особено диалогични. Говоря особено за стратегически. Да, някъде, където сме искали да направим спортна площадка, детска градина, сме получавали, нали, разбиране. Даже наскоро в Надежда по предложение на наш общински съветник беше довършена, се довършва в момента една църква. За тези неща намираме разбиране. Но за големите неща, за политиките, как да се управлява Столична община, на къде да бъдат приоритетно насочени парите, там нямаме никаква чуваемост и никакво разбиране. Ние в този дебат, който споменахте, една от темите беше за качеството на живот на столичани. За какво качество за живот, на живот говорим, след като двете най-голями богатства в столицата, именно минералната вода и планината Витоша, са буквално недостъпни за столичани. Разработваха се планове, стратегии за минералната вода в София. Има 25 минерални извора. 6 от тях са дадени безвъзмезно преди години от държавата за ползване на Столична община. Тази вода изтича в канала. А, мисля, че кандидата Ваня Григорова го засегна като един от приоритетите за развитието на София. Той е изключително важно, както и достъпността до Витоша. Всички имат желание Витоша да стане достъпна, да се направят лифтовете, включително и собственика на съоръженията и Столична община. И не мога да разбера как толкова години не могат да намерят решение. Господин Таков, понеже сме в последните минути на нашия разговор, вие сте кандидат за общински съветник, не сте кандидат за кмет, но и вас ще попитам, кои са вашите лични три приоритета като политики? Но три само, защото нямаме достатъчно време. Посочете ги сега тук в ефир. В следващия мандат, ако бъдете избран. Знаете ли колко ми е трудно да отделя само три приоритета? Сигурна съм, но такива правила сме си наложили, защото не разполагаме с неограничено време. Казвам ви веднага, тогава ще започна отзад напред. Нещо, което току-що засегнах. Витоша, минералната вода, разбира се, и инфраструктурата в града, която е, има места от 40 години не е пипана, и това е в пряка връзка за наше старо предложение от повече от 10 години за децентрализация на основния бюджет към районните кметове. Районните кметове, както видяхме с програмата с тротуарите по наше предложение на БСП, бяха отделени 30% от средствата за тротуари, 120 милиона. Почти всички ги изразходваха мигновенно, докато Столична община не успява да се справи. Затова нека да кажем планината, водата, инфраструктурата. По отношение на инфраструктурата ще добавя един въпрос от мен. Има ли усещането у вас, че Общинският съвет някъде там си е поспал или е проспал моментите, в които да настоява за повече контрол, за повече отчетност? Да, Общински съвет не е контролен орган, но той може да изисква информация, изслушване, вероятно. Малко го приравнявам на парламента и си го обяснявам по този начин, че има и такива възможни функции, инструменти. По-скоро си е затварял очите, ако трябва да сме честни, защото ние сме повдигали хиляди пъти въпроса за контрола от страна на Столична община. Най-лесно е да посочим с пръст някоя фирма и да кажем, те са виновни. Не. Ремонтите, изграждането на нови инфраструктурни обекти, те са цялостен процес. От планирането, през проектирането, през контрола. След като Столична община отсъства изцяло в този процес, за това ще имаме и ще продължаваме да имаме ремонт на ремонти и вечните ремонти, като са шишман. И за това основно е отговорността на Столична община. И Общинския съвет, заради мнозинствата, които имаше през годините, си затваряха очите, не са проспали. Ние сме повдигали тази тема нееднократно. На финала сме. Ако вашия кандидат Ваня Григорова, влизаме в хипотеза, не стигне до балотаж, къде БСП ще насочи своята подкрепа? И ще има... По отношение на кандидати за кметове, говоря. Има още 10 дни до края на кампанията. До момента нито един от останалите кандидати не ме е убедил, ама с нищо, че заслужава тази подкрепа. Нека да видим какво ще стане в следващите 10 дни и тогава ще мога да ви отговоря на добре, този въпрос. Добре, защо да гласуват хората и номера на бюлетината имате възможността да си кажете? Номер 86 е бюлетината за кмет, за районни кметове и за общински съветници. Ваня Григорова, освен че ни е кандидат за кмет, и водач на листата за общински съветници. По този начин ние искаме да покажем ангажимента на нашия кандидат, че всичките тези проблеми и предложения, които е очертава през цялата кампания, пък и преди това,
по един или по друг начин ще търсим тяхната реализация. Това е различният кандидат, това е алтернативата на цялото статукво, което виждаме в момента срещу нея. Благодаря ви, господин Таков. Успехи на вас в тази кампания. Още малко остана до нейния финал. Уважаеми зрители, реклама и влизаме към останалите теми. Оставяме политиката малко в страни, но за малко, така че бъдете с нас до 12.